Животът в Египет не носи религиозно просветление, а се очаква да е точно обратното. През пясъчния въздух върху синьото небе няма да се появи физиономията на Господ с тридневна брада. Няма да срещнем и неговия пророк, яхнал магаре през оазисите в пустинята. Няма, но ще се блъскаме в купища вярващи. Вярващи мюсюлмани, вярващи християни копти, вярващи бедуини, техните камили, жени. Всички те трябва някак да живеят заедно. Дали са се научили? В Хургада живеят едни 100 много специални души. Техният бит се различава коренно от този на местното население. Те са християни, православни християни и по-точно египетски копти. Имаме специална покана да влезем в техните къщи. Да вървим. Египет не е Европа. Той не е и Африка. Египет е полето, където се води война за надмощие между двата континента. Казал го е Лоуренс Дарел. А той разбира от Средиземноморие. По тези земи битките са много. Те текат скрито, често съвсем мълчаливо и ожесточено. Християните са изтиквани в гетото. Те обаче толкова поревниво пазят религията си и живеят във вълшебния свят на непорочната Мария, свети Георгиус, който убил змея, Божия син и точно в този ред. Jesus. بقبلة على أن يعمل هكذا فقالت استير هو رجل خصم وعدو هذا هامان الرديء فارتاع هامان أمام الملك والملكة فقام الملك بغضب بغيزه عن شرب الخمر إلى جنة القصر ووقف هامان ليتوسل عن نفسه إلى استير الملكة لأنه رأى أن الشر قد أعد عليه. Египетските православни си имат патриарх. Арменските православни и те. Също и грузинските, и етиопските. Те често си ходят на гости, а също и на онези православни патриарси на север, които не ги признават самите тях за православни. Православието, както винаги се оказва, необятна тема.
Християните в Египет са православни. Поне те така твърдят. Както и етиопците, и арменците. Отделен въпрос е, че на север от Атина никой не ги признава за православни. Теологическите спорове не би трябвало да имат значение. Сигурно е, че египетските копти най-пълно се припокриват с онова, което наричаме древни египтяни. Мнозинството от населението на Египет в момента са автентични араби, но не и автентични египтяни. Автентичните египтяни би трябвало да са именно коптите. Те са онези местни жители, които приемат християнството още през трети век. И после различни завоеватели започват да ги изтласкват все по-на юг. В какво са вярвали тези хора преди да приемат християнството? Защото нали всички хора вярват в нещо? Ами вярвали са в безусловната небесна власт на фараоните. Това са египтяните. Древни египтяни в някакъв смисъл. In our Egypt we have a lot of time. A lot of time we have a big problem to between Islamic and Christian. And in Hurghada all people here who work in the afternoon in the morning in the government and work in the afternoon in the tourist in the village in the hotels. What is the relationship between the Egyptian Coptic Orthodox and the Ethiopian Orthodox Coptic Orthodox? Coptic means Egypt. Coptic like Egypt. We have three kind of Orthodox. Coptic Orthodox, Russian Orthodox, Greek Orthodox. لا أرمن سوريان أرثوذكس. أما كل الطوائف دي سوريان أرثوذكس and أرمن أرثوذكس. All of them the same. Yeah, Ethiopian if he Orthodox it's okay. No Orthodox no okay. It's not okay. Coptic means Egypt. But Ethiopians Orthodox Coptic Orthodox. Yeah, the same. You have good relations? Yeah, we have good relation. Mm-hmm. Yeah. You have good relations. Yeah. How is the life of the Christians here in Hurghada? Because there are 100 on the population of the Christians about. People? All of people in Hurghada, 100,000 people. Uh-huh. Christian, 200. How they live with the Muslim population? It's easy, okay. It's easy. Yeah, peace. Mm-hmm. Peace together, Islam and Christian. Yeah. Very, very good here. Mm-hmm. Because everybody, he want to make money. No problem between anybody. And how your church here treats the Greek Orthodox and the Russian Orthodox? If he coming here in the church, we can eat communion with us. Mm-hmm. The same. He can pray with us here in Sunday. We have two masses, the first from 6 to 9 and the second from 9:30 to 11:30. Mm-hmm. No problem. If he can visit and pray in the church, it's okay. No problem. Do you know who is Paulus the second? Mm-hmm. But the Patriarch of Ethiopia? Of Ethiopia. Yeah. Uh-huh. How is him with your patriarch here? Yeah, yeah. They're friends? It's friends. The relation in the Ben-Hogi. Brother, yeah. They're brothers. Yeah. Cairo from the patriarch, from Baba Shnuda Sri. Baba Shnuda Sri. The Baba Shnuda is a big person from Cairo and all Egypt. Yeah. Here, the big post, Ambassador Fulus. And thank from this and it's very great because he saw you here. And the Bulgarian and the Egypt, they are friends here. They are a family. Mm-hmm. The old, the church, it's the same. Mm-hmm. There is no difference. And we're happy to see you. Thank you. Okay. And have a good trip. Bye-bye. Thank you. Thank you. Bye. Bella brisa credendo cae e la via la d'andra via trasarendo reala in mia andarita.
Това, което е цирка за циганите и меда за мухите, са този тип сувенирни магазини за едни славянски момичета от една северна страна. След дълъг разговор със собствениците, пазарлък, къркаде и наргиле, най-често тези момичета завършват на втория етаж, горе са същите тези собственици. Бог говори чрез пророка си. Пророкът говори чрез наместниците си на земята. Наместниците говорят през мегафони. Дали пък не става някаква микрофония? Войната за надмощие е навсякъде. Християните няма да спрат да празнуват Рождество Христово. Мюсюлманите гледат да не позволят равноправие на жените си. Бедуините се борят с пустинята и с натрапената им религия. Дервишите са каста. Умението им едва ли е изкуство, но в него има нещо магиосническо и фанатично. Дервиш става само син на дервиш. Народът опитва да се спаси от беднотията. Битки тъкат по всички фронтове. Редовното пушене на наргиле може да те доведе до пристрастяване. Пристрастяването в арабския свят може да те направи безразличен към общуването с околните. Нил. Ние сме насред арабската пустиня и водата, която е зад гърба ми, всъщност не е нищо друго, освен Фата Моргана. Зад тези планини лежи долината на Нил, а след нея следва Либийската пустиня. Между другото, Стинг лъже. Пустинната роза не съществува. Ето нататък е селището на нашите приятели бедуините. Те прекарват целия си живот тук, между тези скали, без документи,
без надежда да срещнеш някой друг край себе си и без никакъв дъжд. От 10 години тук не е падала нито капка. Бедуините казват чай на чая. Това не е камила, това е дромедор. Така наричат животното, което живее в арабската пустиня. А това там отпред е обикновена бедуинска жена. Тези бедуини наричат камилите си дромедари. По зоологическо описание, дромедарът е просто едногърбата камила. Тя е позната също така и като арабска камила. Двугърбата била азиатската и пътувала през степите. Според египтяните обаче, двугърбата камила е истинският символ на Сахара. Едногърбата камила има дълги мигли и ноздри, които може да затвари. Красавица! Въпреки това, настъпва пълно объркване. Така че, ако искате да разберете истината, най-добре питайте принц Чарлз за Камила. Камилата продължава да е разменна единица в Египет. Жената също. Често разменят едното срещу другото. Обикновено в съотношение 50:1, полза на притежателя на жената. Намери се обаче нахална рускиня, която още на третия ден от пристигането си започна да твърди, че за нея предлагали 600 камили. Средната цена за една камила е $1000. Има ли жена, която струва 600 000 долара? Тези деца тук никога не са гледали в живота си футбол по телевизията. В този отбор приемат и футболисти чужденци. Тук добре върви трансферния пазар много. Днес видяхме няколко миража, но последния определено е най-сензационния. Какво прави насред арабската пустиня забучено българското знаме и то с конска опашка, може би никога няма да разберем. Разветите български и полски флагове насред пустинята си останаха голямата мистика. Едва ли бедуините, които са се превърнали в звездите на деня с тези придобивки, знаят, че София е столица на България, че там има царски дворец, който е картинна галерия, а във Варшава е дворецът Виламов. Не. Но това не им пречи да се чувстват горди. Защо му е на ескимоса, който е намерил захвърлената фланелка с надпис «Гласувайте за Буш», да знае кой по дяволите е тоя Буш? Нали всички моми от тундрата са луди по него именно заради фланелката «Гласувайте за Буш»? Разбира се, някой би могъл да си каже, че ние просто сме забили едно българско знаме тук, насред пустинята. Тези други две обаче променят нещата. Едва ли вече някой ще ни заподозре, че сме чакали първото българско знаме да се размножи до три. Продължаваме да търсим загадката на българското присъствие в центъра на арабската пустиня.
We are in Kharz al-Malki Bedouins camp. The camp is called Kharz al-Malki. It's a very small community. Well, existing in 22 adults, around 15 children. But we say around, of course, it's more than 15 children because we got more children here. Let's say 62 persons exactly in this area existing here. 10 houses are in this place. How do you choose the Bedouin, this place? It was the place before around 1.5 hour driving the car to the north. We choose this place because our trip is called Sunset Trip. So we brought the Bedouins usually because they are nomads everywhere they can exist to live. We brought them here in this place to show for the tourism, to show them because we are not far away from Hurghada. It's only 27 kilometers far away exactly here. So we came to arrive with the tourists every day to see the sunset in this place. What is the difference between this Bedouin tribe and the Iraqi Bedouins and the Syrian Bedouins? Well, it's completely different in the places, how it looks, because let's say when we say about Morocco, for example, we got there at Barbar, they are living in, they live in such stone desert. They live in sand desert. We are in the Red Sea Mountains or the Eastern Desert from Africa. Red Sea Mountains is a long distance with the mountains, goes with Red Sea around 1,115 kilometers long. The highest mountain in our desert, 2,175 meters high. How the difference, of course, here nomads are nomads people, the other are staying, of course, as they are traveling, you know, understand the traveling, but they are nomads. Here. They are, of course, staying Bedouins in this place because of the tourism. So let's say now we came since a long time, let's say 10 years, every day we are the tourists. Yeah. But they are not Bedouins anymore because... They are Bedouins, of course, the life of them, they live here. We show the tourists the way of Bedouins life. Of course, you have to stay for the tourists here. If you're going to move, we can't move next to them, you know. We got different camps like this one opening for tourists. It's agreement between them and the government, of course, because we got tourists, of course, to bring a tourist, of course, in these places, you know. But we got still Bedouins are far away. They are not visiting from tourists. Of course, you don't see it... far away to arrive to them, you know. So these 62 people are richer than the other Bedouins? Not richer, live in a way better, I think, in the to make a trading in this kind of... because the Bedouins are trader, they're trading with animals and got the animals. Let's say animals, we got the money, and now they are from the tourism country living, of course. For us. Something very curiously here, I saw extremely... Bulgarian flags, national flags around. Yeah, we got. I would like only to say what's been the reason for the Bedouins to put flags over the houses on only celebration for the years. You know, we got Ramadan time, that's the fasting time, 1 year, 1 month along, but we do fasting, and that's the reason the Bedouins, the celebration when this feast came. And second, the welfare celebration, also the feast, what we call sacrifice feast, which we kill animal as a Muslim. You put only colors, like a Polish flag for a while, white and black and red. But how they got this this Bulgarian? Because they brought it, the stuff from Hurghada and do it itself, but nobody knows it's Bulgarian. How do you know that? Thanks a lot. Come on. Okay. See you. Bye-bye, Bulgarian. Bye-bye. Yeah, thank you. هيا انا شغال في التلفزيون يا والله انا قاعد في التلفزيون ابو الغالي اوكي ليتس جو وي جاد اوبن. Според разбиранията на бедуините, тия би трябвало да са най-нещастните бедуини. Да си бедуин означава да си непрекъснато в движение. Обикновено бедуинските кервани сменят на всеки 2-3 нощи бивака си. Различните племена си определят три места, където веднъж годишно се срещат всички заедно. Тези тук никога повече няма да пътуват. Техният поминък е да са туристическа атракция. Камилите им никога повече няма да са корабите на пустинята. А децата им най-накрая ще си вдигнат чукуете и ще се махнат в Кайро, Александрия или Хургада. Сега ще си поговорим с вожда на това племе. Той е човек, от когото зависят съдбите на всички тук. И какво се случва, разбира се. Тоест, цялата власт е само в две ръце. На един възрастен мъж. So, is it very hard or easy to rule a lot of people which are in a relationship to him? بيقول لك صعب عليك انك انت
يعني تمسك المكان ومن قرايبك انك يعني في يدي لا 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 مش لا مش سهل نو اتس ايزي اتس ايزي فور ذم اتس نورمال كوز اور فاميلي هاو ماني وايفز هي هاز يقول لك عندك كم واحد ثلاثة 3 واي نوت 4 نوت 2 بوت 3 اكزاكتلي ثلاثة ثلاثة نسيبهم كده هي سايب دون اسك مي واي يو لايك ات لايك جست لايك ات لايك ات اوكي ثانك يو ما اشتراش يبعد ايوه دروغ مدحنا بالفايدة ويا قلبي صلي Храмът Карнак в Луксор е най-големият не само тук, но и в света. Тъй като обаче в египтологията има твърде много мистерии, когато си наемате местен гайд, не му се доверявайте 100%. Те от това живеят. Народният гений на българите е бил доста впечатлен от египетския лайфстайл. Мошениците на едро в България са наричани фараони, в фолк песните също се пее за разни фараони, а сред най-употребяваните поговорки в държавата е «Кучето си лае, керванът си върви». Това е магия за любов. Но тъй като аз дойдох сам тук в Египет, вероятно това е моя избор. На западния бряг на река Нил сме. Тук е всичко свързано с храмовете на смъртта, покойниците и мъртвите богове. Оттатък от към изток е всичко свързано с Слънцето и живота. Тоест, логиката е ясна. Слънцето изгрява, така започва живота и залязва на запад, където идва смъртта. Тук на изток, тази приказка за изтока и запада продължава и до ден днешен да се разказва с огромно удоволствие. Обикновено, религията разказва какво ще стане, когато умреш. Египет печели огромни пари от туризъм. От гледането на пирамидите, където би трябвало да са погребани фараоните, от ходенето из долината на царете, където са гробниците им, там някъде е написана и книгата на мъртвите, в Кайро е градът на мъртвите, може да се каже, че религията на Египет е религия на възкръсналите мъртви или на умрелите живи. А туризмът там вероятно е една живописна погребална процесия извън времето. فدای اون چه شد